Днешната пресконференция е по повод такса смет и предстоящото увеличение на сесията. За това сме поканили целия екип на общината, плюс съветниците от ГЕРБ, така водещите, за да обясним защо е необходимо това. Знаете, че последното увеличение, което направихме, беше през 2012 година. Увеличение на данъци и такси в Стара Загора. От тогава насам, 7 години, вече работим по един и същ бюджет, основан на този размер на данъците. 2012 година минималната работна заплата в България е била 290 лева. Това може да го видите във всички статистики. 2020 от 1 януари, в момента знаете, че тъкат преговорите с новия бюджет, ще бъде 610 лева. Или над два пъти увеличение на минималната работна заплата. В звената озеленяване и чистота към общината всички работници са на минимална работна заплата. Тоест, от 2012 година до този момент имаме повече от двойно поскъпване на фонд работна заплата в тези звена, в чистота и озеленяване. Разбира се, това води и до по-високи заплати в самата администрация. Защо? Когато се вдига минималната работна заплата, не може работника, който до вчера е взимал 300 лева, а неговият ръководител е взимал 600, например, в един момент те да се изравнят и работника да взима колкото началника си. Затова, освен че този фонд е нараснал и целият фонд въобще на община Стара Загора като заплати, именно поради тази причина, защото се налага ръст и в останалите пера. И тук е секретаря на общината, той може да ви каже колко пъти сме увеличили размера на заплатите и в общинска администрация, а и във всички тези звена заради нарастването на минималната работна заплата, което води след себе си нови разходи. И ние до този момент, 7 години, това не сме го отразявали по никакъв начин в данъчната политика на общината или в таксите. И сега, между другото, с това предложение отново не го правим. Защото, знаете, че отчисленията, които ние плащаме към МОСВ, ще бъдат вдигнати и вчера разговарях с министъра, предстои евентуално да се вземе решение това увеличение да се случи в рамките на 3 години. Тоест, не наведнъж, за да не удари много общини, които не си изпълняват целите. Те искат да дадат възможност на общините, които не си изпълняват целите, да ги постигнат и съответно да си намалят с 50% таксата на отчисленията, които плащат към МОСВ. Към момента община Стара Загора си изпълнява целите. Ние плащаме 50% по-ниски отчисления, благодарение на това, че изградихме сепариране в времето. И ако не го бяхме изградили, ние сега нямаше да плащаме 50% по-ниски отчисления. Имаме сепариране, имаме компостиране на депото, което в момента се извършва. Така или иначе, Стара Загора генерира около 55 000 тона отпадъци. Тези 55 000 тона отпадъци отиват и минават през системата на сепариране, като една част от тях биват сепарирани, около малко над 40%, защото повече материал за сепариране няма. Знаете, че това е определен процент от общия размер на боклук. Останалият тонаж отива на депо, защото към момента няма къде другаде да отива, малка част за компостиране, и останалото отива на депо. Към момента нито една друга община няма изградени заводи за отпадък и така нататък, който да може да бъде оползотворяван по друг начин. Ако имаше инсталация някъде в България за изгаряне, ние бихме предавали отпадъка там, но към момента няма такава изградена. Знаете, че бяха взели някои фирми разрешение за изгаряне на отпадъци,
Ако го имаха, бихме могли, например, да предаваме някъде, но към момента такива разрешения няма. Тоест, ние алтернатива, освен в тази система, която буквално е така, или сепариране, или депониране, друго решение нямаме към момента и никоя друга община няма. Така че единственият вариант, който имаме с тези цифри, които се очертават в момента, знаете, че направихме и нов парк, който е над 100 декара, който също се нуждае от поддръжка. Тази поддръжка става с хора. Затова всички искаме да имаме по-подреден, по-зелен, по-поддържан град и в същото време това не може да се случи без да събираме приходи и без да имаме назначени хора, които да го правят. Затова в същото време, съобразявайки се с това, което министъра предлага и това, което и съветниците от ГЕРБ имаха като желание, е вместо 1,8 към 4,2, което ще предложим на, което предложихме първоначално за сесия, ние ще предложим 1,7 за гражданите към 4 промила за бизнеса. И това е последното и единствено предложение, което можем да направим във връзка с това, което министъра е дал като разчети за 3-годишно вдигане. Защото ако не го направим, тогава ще отидем в един огромен дефицит в такса смет. Това означава голямо дофинансиране от общината. Ние към момента дофинансираме над 1 милион тези дейности. Обясних ви поради какви причини. Вдигането на минималната работна заплата, разходите за отчисления, въвеждането на сепарираща инсталация. На депото вече плащаме. Не е като едно време преди да има депо, когато изхвърляхме на нерегламентираното сметище, ако си спомнете, там никой не ни взимаше такси. Отиваме и изхвърляме отпадъка, само че замърсяваме природата. Така че, когато завишаваме качеството на екологията в града, имаме депо за отпадъци, имаме сепарираща инсталация, сега ще правим рекултивация на депото, подали сме проект вече на старото депо, там ще трябва да дофинансираме също с общински пари този проект, защото такава е самата мярка. И за това искаме по-добра екология, искаме чистота. Това без да плащаме не може да се случи. Ако някой намери друго решение, да заповяда и да го предложи. Ние сме дали всичко от себе си през последните години да го направим. Питате се защо до сега издържахме на база на досегашните такси и данъци. Първо, защото ще напомня, че ние намалихме парите, които плащахме към фирмата за чистота. Това не бива да се забравя. При 7 милиона и половина, които се плащаха в мандата преди ние да влезем 2011 година, след като прекратихме концесионния договор, плащахме 6 милиона на фирмата, която возеше. Към момента на база на проведената обществена поръчка ние плащаме 6,5 милиона, което е по милион, милион и половина на година сме пестили от това, което се плаща за сметосъбиране и сметоизвозване в община Стара Загора. Така че ние вече сме оптимизирали тези дейности. Останалите дейности по план сметката в града са сепариране, депониране и работниците, които са заети в града. То друго няма какво да се променя. Така че алтернатива на това няма. Ако някой тръгва да предлага алтернатива, тя ще бъде или трябва да съкратим работниците, които работят в озеленяването и чистотата, което ще означава по-мръсен град. А тезите за общинска фирма са направени така като сметка без кръчмар. Защото ние в момента сме гледали каква техника трябва на озеленяването, за да можем да поддържаме парковете по модерен начин. С метачки автоматични, с така, знаете, машините, които се използват за миене, за метене. На нас и в момента ни трябва техника за около 1,5 милиона, която трябва да бъде закупена, ако искаме да имаме модерно поддържане на парковете. Само за парковете. Ако се наложи да купуваме камиони,
цистерни да мием улиците и всичко останало. Това са средства, които са не по-малко от 4-5 милиона минимум начално. Ние в момента няма откъде да ги вземем, за да инвестираме. Или трябва да вземем огромен кредит, който да връщаме в годините. И едно общинско дружество, което трябва да създадем те първа, това общинско дружество да връща кредити, да изпълнява услугата, всички кметове ще искат повече и повече всяка година, както го правят и към момента. Ние непрекъснато натискаме фирмата и ако ви кажа с колко контейнера сме увеличили от първоначалния договор, те са десетки, да не кажа стотици контейнери са в повече, заради исканията на хората от селата. И града, разбира се. Когато се прави, например, един нов парк, броя на контейнерите се увеличават в града. Броя на, включително количеството на отпадъка се увеличило по 1000-2000 тона на година. Нали? Това е информацията, която имам. Тоест, ние не вървим към намаляне някъде. Ние вървим към увеличаване на дейностите. Искаме да разкриваме нови квартали. Това означава още повече обслужване. Така че, честно казвам, аз не разбирам тезите, които дават останалите така съветници и политически представители в Общинския съвет. Това са реални неща. Минималната работна заплата може да я провери всеки, може да види какво се е променило от 2011 година до сега. Сепарираща инсталация, депо, сега рекултивация. Всичко това става с повече средства и с увеличаване на хората, които да поддържат града и селата. Направихме групи по селата, които да ходят да помагат при чистене на гробищни паркове на кметовете. Може да ги питате. Тези групи ходят постоянно да им помагат. Защото хората избират кметове по селата, но един кмет, без да има тези служители, които да му помагат да изчистят тревите в центъра на селото дори, това е ресурс. И затова нека да не се връщаме назад, и да не бъдем в крайна сметка винаги добрите, които да даваме хубавите новини на хората, без да можем да поемем отговорност за нещо така, което трябва да се случи на база на реални неща. Когато се вдига стандарта, той се вдига и за общината. Горивата, когато се вдигат и за общината. Цената на тока се е вдигнала в колко пъти от 2011 година до сега. Еми, сега в лампите, като светят в общината, те ни харчат ли ток? Или нашите служители, когато се дигат заплати, те не взимат ли по-високи заплати? Така че, нека да не гледаме на администрацията като мащеха, която се опитва по всякакъв начин да едва ли не да използва хората.